Rangers, we are the Avengers. Power Rangers. Кой е той? Мотоциклите. Има ли звук? Има ли звук? Питам те, има ли звук? Има ли звук? Power Rangers са тук. Живея само за да победя. Така ми много как да се доверя. Watch this, влизам в боя като лъв. Oh shit! Spartacus, kill! Гала се натиска. Живея само за да победя. Power Rangers, we are the Avengers. I love my history. The king is back. Живота като бот не става и сам са изрази. The king is back. В очите ми. Спартакус. Величие for life. Така, това е най-новия инстаграм, но този клип ще живее вечно. Обединението прави силата, motherfuckers. I'm in the house. Историческо ми е Колев. Позитивния андерграунд. Забравете сега за вулгарностите. Ергена в момента е на пауза. С Патико възнамеряваме да направим продукцията International. Обичам да влизам и да имам проблеми. Няма проблеми, обичам напрежението си, те го знаят, те ме обичат и аз тях. Обичам да имам проблеми с организации. Обичам да вярвам в себе си, аз съм Ахил, понякога съм Спартак, понякога съм Леонидас, аз съм прирождан, аз съм от друга планета. Ако не изчаткат, ще природим пак. Сега ще видим да развиеме малко парка, искам да видя за утре бронята каква е и така нататък. Предстои война, идва Третата световна, големия генгбенг. Събуждайте се, момчета, ние не сме обикновени хора, ние сме войни. Спомни си кой си, ти си Хана Крум, си Атагана. Сега само да затворим. Много хубав песен. Обичам айс кафе, обичам вейпа си. Меча моя го оставяме тук, защото вътре има достатъчно мъже. Един момент. Бризейда, би ли дала един вейп отвътре отново да потеш малко, ако обичаш? Ще бъдем по-възпитани, защото тук не говорим вулгарност. Да, чакай само. Така. Да, лайн. Така, горницата. Един момент. Така. Само взимам горницата си. The Black Squad. Момент, стойката. Let me be a professional, please. Момент. Така. Чакай малко само. Готови сме. We're packing. Така, панорамата е, това е Action Golf, той ще бъде скоро. Панорамата се затваря, задържаш копчето, така. Момент, всичко се прибира нормално. Мотора на Power Rangers. Готови сме. Това е джипът на Величие, много ви го знаете. Мишо го кара. Те сигурно са няколко. Ханфи. Извинявам се. Райна Княгиня. Започнаха срещите, така ли? Ти ще бъдеш извън кадър, ти си просто Райна Княгиня, ти ще учиш байрак. Аз ще бъда учителя по история today. Да. Има машини, не сме фалирали, това са просто слухове, това е пропаганда. Да. Виж, най-важното, машините не могат да ги скрутат никъде. Обичам да бъда Mad Max.
обичам да прескачам в планината и да слагам расото на Боян Мага. Аз се превръщам в вълк. Ето да ви покажеш на хората пирамидата. Искам да видите пирамидата, искам да видите фараона. Не е той фараона. Аз съм фараон, аз съм Амон Ра. Нека видеото бъде премиум. Извинявам се много, има ли звук? Има ли звук? Слушай, знаеш какво? Пусни си тиктока, защото там са 5000 човека, да имаш батерия. Снимай два телефона. Ти ще снимаш напред. Битки няма да приемаш, цигани и кардалаш. Няма да Not today. Just not today. Историческо ни е Колев, нека обърнем. Да. Ти, моето момиче, не си отваряла книжките скоро, но разгледай малко и се запознай с българската история. Няма по-добро място. Телефона е премиум, вчера го купих, чисто нов е. Samsung България, благодаря ви много. Обърках телефона, трябваше да е утре, той ми даде S26+. То няма privacy дисплей, но нашето кино е публично. Просто сега не приемаме никой. Не, ние не приемаме. Това просто е видеото за така за историята. Искам да видиш залеза. Искам да видиш крепостта. Искам да видиш, че тухлите не са от стиропор. Нали, някои хора твърдят, че това е една бутафория. Но далеч не е така. Могат да пробват. Има приз. Вече са 1000. Къде е само да ги ръководят? Те обичат Делта Уно. В един момент батерия имаш. Ето, нали мечове? Обичам мечовици си. Това са тримата владетели. Кои са точно те? Петър и Калоян. Асен, Петър и Калоян. Аз знам някои неща по история. Според мен Асен, Петър и Калоян имаше един друг брат, Свети Иван Рилски. Иван Рилски е на Смял. Да. Не, говори се така в легендата, че той е бил един от братята, но не е бил официален. Да. Второ българско царство или възстанието. Те са направили възстанието срещу Византия. Да. Тези. Just pick up your weapons and fight for your country. Ето съвременно възстание на Да. книгата. We're gonna make this video in English, Spanish, Russian and Трябва French. да видим и тук ще това. All we do is making history. Чакай само да видим, да го отключим. What the hell, Delta Uno? Голямо съоръжение. Какво става? Харесва ли ви шоуто? Харесва ли ви? Това моето момиче би ли познала какви животни са? Някога гледала ли си Animal Planet? Това са патици. Може и да са... Да. Не съм толкова Има раз- малумна, ти си толкова. Има разни разновидности на животните, но и на това ще научим. Тук има енциклопедии, учебници. Няма. We want to see the code. Той е винаги с камуфлаж. Която ми пречат да я завърши. Да е феноменална. Няма такава, не само на Балканите. Ти в Холандия си бил, стабилна, да. там камъни въобще пък няма. Там няма един хълм в този жабарник, който ако не им дадат да се трусат и да висят при жриците, могат да превъртят тази държава, нормално. Сега ще видиш само е това нещо. Тези мизерници властимащите. Помисли си колко милиарди дадоха уж да възстановяват крепости и ми кажи една такава държава. Сега влизаме в крепостта. Райна княгиня би ли поддържала знамето за малко така към входа? Аз да се обърка, защото тук е вятър. Нека не се разболяваме при Палестинската война с силите на злото. Когато знака на причина, няма да плача. Това е сигурно. Това официално го казаха, да видиш колко ги лъжат. Сега никой не го е сега. Доста масивно ми се струва. Да. Струва ми се доста масивно, не знам на кой викат бутафория, но искам някой да дойде и да се пробва да се бори с нещо. Да видим колко време точно ще даде. Според мен това би било добре като крепост,
ако сте гледали филми, когато стане пресечен терен, трябва да има някакви крепости, къде да се барикадираш. Райна княгиня, внимавай къде стъпваш, за да не забиеш копието някъде, където не трябва. на колони. Няма кой. Мрамор. Истински. Така. Това тук по принцип не съм палил в него или някакви факти. Това е за колони. Да. Понякога... Но гледай височина на колона са, на това, на кула. 23. Това е наблюдателницата. Според мен, ако започне войната, аз ще бъда горе с картечницата и ще съм проповедника с картечницата. Да. Штурците свирят. Това ми прилича като храма на Озирис. Това ще е двореца. Нали още? Трябва да го завършим. 2000 човека са тук. Това видео ще има милиони гледания. Ма ще се завърши ли това? Ще стане forever. Ако ни позволят, С Божията помощ и с помощта на... кажи ми в България къде има такава сграда. И на Балкани. Не знам, аз съм обиколил доста места, които са на Царевец. Приятно. А този знак какво преди символизира горе? Това е някакъв вид слънце. Това са, да. Има ли замисъл във всеки един орнамент? Има, да, едно време така са ги правили. Това е българо-византийска архитектура, която ти си бил в Холандия. В Холандия това, което правят, слагат отвън към много скулптури. Катедрали, Точно има така, които са демони като на демони, иллюминати. нали така? Да. Да Има видиш при нас- караконджени, има тролове. При нашата Има и архитектура всичко е вкарано вътре в стената. Encrypted. И embedded. забележи колко е красиво. Червено-бяло, червено-бяло. По какъв начин имаме истински така, архитектурни елементи, стилови, които това е невероятна култура. Само нашата култура е така. България е Това е Византия. уникално. Това е. Няма го. На Запад са второ качество. Това е нещо по принцип, ако нямаме проблеми с атаката. Те да я завършим. Атаката, тази контролирана, организирана атака от толкова много хубави хора. Много хубави хора има в нашата държава. Вие не знам дали си го разбрали. Колеги? Много хубави хора има в нашата държава. Те искат да помагат, те се радват, когато има нещо хубаво. И с две ръце помагат то да се случи. Вие гледахте ли последните 3 години циркови? Защото аз гледах. Аз бях тук на интернет. Продължава. Да. Аз гледах циркови и видях, между другото, не знам дали знаете, но полковник Марков го познавам отдавна. Аз го познавам, защото не го познавам. Окей. Като бях психиатрията в София, той беше един от пациентите и беше пръв винаги за хапчета. Мая кажи, каратист ли е наистина? Може ли да си дигне крака до глава? Не може, защото сестрите най-редовно на визитация му казаха: полковник Марков, моля ви се, изправете се, за да пиете хапчета и отворете уста, за да видят вие приехте ли. И просто полковника постоянно ми идваше на ухото, като обядвахме в стола. Храната беше хубава в столицата, кетеринг. И му виках: полковник, защо говорихте такива неща? Ние знаем, че вие знаете, че ние знаем, че те знаят. Това какво трябваше да означава? Той ми каза: не мога да ти кажа, аз членувам в много организации, понякога съм от МОСАД, понякога съм от Скотланд Ярд, понякога и аз не знам с кой съм точно. И аз тогава всичко ми е ясно и си казах: може би и аз не съм много добре, дето извърших тези неща. И до хората, където вярват на правителството, това е материал за строителство. А официално това казва, че е случай. Според мен, ако това е време или роби някъде покрай пирамидите в Гиза, трябва да ги пренесем тези неща на така и да я караме само на колко време ще изгледа и един батальон да пренесем тези камни от едно място на друго. Да. Леко да не паднеш само. Доста приятен пейзаж, много хубава локация. Нека бъда вашия Леко. Няма проблеми. Това всички хора го видяха. Няма проблеми, но гледаш Това се ли казва G.I. Joe рефлекс. Retaliation, той не пада и не чупи глезена си. Да. Искам да бъде на видео, стерео. Те обичат да ме виждат как падам и по врата. Това са го виждали. Така. Искам да видят, че това не беше стереопор, а беше доста тежък камък, който можеше да ми коства глезенчето. Разбирате ли? Защото българската полиция и полицията в Бургас
Специален поздрав, нека да ме видят. Очилата паднаха някъде там, забеляза ли? Не знам. Ще разпет. Те са диричи толкова да падат. Може би някой в видеото е видял точно къде отидаха и колко те наблюдават. Но това е няма да кажа. Сега, един момент. DNG в момента разследваме къде са очилата в експедиционните плани. Искам да проследя последните си стъпки някъде тук. Някой от лайфа ще ги е видял, не бяха на главата. Те фръкнаха току-що. Ей, там някъде в тревата може да. Питай някой от лайфа, те са видяли. Някой от лайфа видяли къде му паднаха очилата. Те видяли са. Аз се измятках и търсим DNG. Момент. Според мен. Тук. Другия път ще им сложа Samsung Green. Внимай моето момиче да не стъпи. Аз съм разследван куки, аз съм малинуа. Аз съм куки, да, и търсех и намерен. До белия камък падна. Какво? Вика, че до някакъв бял камък, а той вече си ги намери. Готово. Ще готово. Да. Сега. Доста положението искаш да кажеш, че оферта е стопорна от коя дата? 25-та. Монката, 24-та Мони си, охо, гълъба как излетя за мен, това е впечатление. Може би нашия кораб излита, а някой друг ще потъне. Монката обаче, виж, теб те арестуват полицаите, а него го пазят. Обади Ама се. арестуват полицаите, не знаеш за какво точно. Обаче се за януар днес, като е време ти се обаче. Добре, монката, защо го пазят полицаите? Защо го пазят? Аз сега ще обясня си е теория. Аз гледах вашето шоу, когато аз бях в нация с разговора и ближе храните си от последното на термина на Михилежите в София и му попитаха едно нещо. Аз бях на тъже, бях пуско да удара на себе си и защото е много чувство да ми проблем, когато да се преведеш, че си актил, изкърди се и изкърди всичко. Всички параграфи. Всичко възможно. Преди да е. Те се събили с Ето да го чувате. Аз съм Жак Дюмоле, това е замъка. Как се казваш той? Излезе ми главата, знаеш ли замъка на тамплиерите? Където се трансформират, се казва нещо. Аз съм къде ще да е точно гори? Тя кула за какво е предвидена гори? Виж, това е входна кула. Защото цялото кула е уръдие. Там виждам Тогава са нямали уреди, били са с лъкове. лъкови, не Стенобойни машини. да, обаче тук отдолу биха били топчетата и примерно Ела е тук да този телефон да ме снимаш с двата. Дай това като Да. е моето момиче, да. Ти се рай на княгиня и гледай да вървиш така, както да ни плакаш. Няма да се преди малко ще паднеш. Видя ли като колко фантомно? Да. колко е висока. Да, според мен това е Вика около... Пандората, 3 Това лъва. е около колко поне 40 метра. 3 лъва много преди Англия да има.
Сега него археолог, има професор. специалист, който е най-достоверен. Вземи единия телефон, защото вика, че Един има момент, вятър и не се чува. Професор Хит Да, Ковачев. изолирай външния шум. Направи Професор го. Хит Ковачев, това е най-големия археолог, изследовател на втората Външния шум, да. Тук не може, Може на всякъде. Стига. Значи виж, тук е било голо поле, на което е нямало дори едно дърво, да го знаят хората. Можеш обаче отдолу да видиш. Да. Долу къща има, там всичко ще е цял град светове. И това ще да е емблемата на България и всеки българин. Ще да се гордее Там надолу. всеки българин. Знаеш, би ли да удържава този телефон да Ти снимаш знаеш, като своя? отидеш в Амстердам, Снимай на двамата, като си говорим на 2 метра зад нас, бъди премиум оператор. отидеш в Амстердам. Бат ти си Веско, аз съм в момента бат Киро Брейка, ти снимаш и вървим с ивката двамата. Да, знаеш в Амстердам, като отидеш, как те се гордеят всякакви канали. Те се гордеят с всичко и много се обичат това държавата. И никъде отидеш. Затваряй на всеки, който се А пък елай тук ще покажа какво заведение има. Аз, извиня, рано не ми не казах да снимаш от 20. Да, ако обичаш, но е така на 2-3 метра, бъди премиум оператор, в крайна сметка. Ела, приближи се, за да хваща микрофона разговора на горе-долу метър и половина. А ако не знаеш концепцията за метър и половина, това са около 150 см. Добре, давай Да, напред. добре, да, вървим. По-леко гледай си в крачетата, знам, че нямаш баланс, не падай получи в исторически парк, защото хората ще го сметнат за лоша полижба. И това онова. И това онова. На поляната Севелин Михайлов, да. Гледай сега, какво се казва газарска Виж гледка. кой пише много поздрави. Кой? Киро Брейка. Последвай го обратно, но това е може това би... не е Киро Това е Брейка, това е фейка, това е. Последвай го, той е фен, така иначе. Гледай сега Ето, какво тук е се доста казва. приятно. Аз бих пил едно айс кафе, заведението е отворено. Утре ще Да, пиеш. аз имам в ръцете си, то е отворено заведението. Гледай баровска гледка. Така, просто нека седнем. Аз съм подготвен, имам професионална стойка. Тя ми беше подарена от Желю. Той е файтър, мой таец, истински. Не е ментия, като ние други. Ще го вземем. Да. Я видя, че това бил оригинално. Така, Не, това, не, щом Киро ти казвам. няма, Киро няма Така, TikTok. значи от тук може да въртим на 360 view, примерно, така. Ето, аз ще седна тук. Да. Драма, според мен е поддържа все още. Мириш на приятно, не мириш ли на жаби. Нали, това е предвид. Там има лъвски глави, оттам пак излиза вода. Сега ще го зумна, телефона е чисто нов, има 100x зум, сега ще видите и на лъва глава. Въпросът е, че този парк по принцип по това време трябваше да е на full max и да е Така е, пълен. така е, Това беше планът. цял. така е. Нали, искам да се обърна към инвеститорите, защото имам приятели, които също са инвестирали доста и те са ми приятели от 20 години. Парите им не са дошли от вятъра или никой не им ги е подарил. Само Значи виж какво стана с Дубай. 2 бомби паднаха и всичко приключи е цяло. всичко. Ние тук сме под бомбардировка от 2019. Ще ме извиняйте, няма да ви покажа марката на вейпа, защото никой не ми е дал пари за това. Ако ме разберете, ще го снимам. Защото в крайна сметка продукцията струва пари и по някакво време, ако искаш да рекламираш и искаш да имаш оборот, плати си, ще те одира с парите, тежко трябва да го знаеш, но ще има оборот. Това беше вметване, продължаваме. Да, благодарение на войната и това, което правят, навсякъде ето. Ти знаеш, пирамида, стереопор, грозно, гадно. Доста И се никой, разяснило после и никой не е дошъл да види. Нали, Първа примерно. стъпка е инвестиция в микрофони. Първа стъпка не е проблем, имам слушалки Samsung, но тук сме доста хора, това е фристайл се получава. Просто пихме по едно кафе, беше предвидено за утре. Но И утре пак ще дойдеш, ще обед. дойдем през дневно време, за да обиколим вътре пациентата. Той в момента е затворен, защото поради простата причина, знаете ли защо? Защото те така искаха да бъде и той е затворен, защото няма достатъчно хора и туристи, може би няма вече и достатъчно персонал, може би е направено непопулярно и хората дори почват да се дърпат, не искат да участват в това нещо. А в крайна сметка, какво по-българско от един парк, който да привлича чуждестранни туристи?
Кой е туриста в държавата си в момента изглежда съм аз. Аз бях нападнат от бургаската полиция за добре дошъл след 5 години изгнание. Те ме накараха да отида в чужда държава, в един жабарник и да стоя там, докато дойда на чисто, да не дължа на никой нищо, всичко да ми е платено, данъци към държавата, колкото... Но като ти взеха телефоните, какво направих? Още са там. В Вземи момента му аз телефон търпя и загуби ходи. и в момента ме гони параноята, че те ще инсталират някакви други приложения. Така, губиш ли пари от ДДС-то, където не можеш да си преведеш? Губя, да, и всеки ден имам загуби и смятам да хвана За 8 дни. за истински адвокат смятам да хвана, който примерно тези загуби да ги оправи, да ги взема с задна дата и те ще ги вземат от вас. Те пари не дават. Горивото на патрулката, с която бях взет, е купено от нас, а моето гориво си го купих аз. И платих ДДС на най-скъпия дизел Max Motion Handle My Business 2 евро и нещо. Сега ще видиш, до края на декември 1000 евро заплата, 4000 евро разходи. А ако искаш, оправи се. Те ще говорят за Ергена по BTV, за лизания, възпитания. Аз ще бъда underground Ергена, Вулгария. И това е. Ама ако искаш, то е весело, ма няма да ти е толкова весело, като се наложи ти да си хванеш раничката и да заминиш да береш гъби в някой краварник. Тогава вече няма да ти е весело и няма да имаш време и да ме гледаш мен с дисплея. Защото аз ще се оправя, аз съм правил каквото трябва 5 години. Моя сак е пълен. Обаче вие какво ще правите, не знам. Стой, гледай шоуто, слушай глупости на Сен Василев, слушай за пици с кристали, гледай боксера Радосим Василев, слава крушета в парламента, той е голям боксер, само че по принцип аз бях в андерграунда и бая материал взима този човек, да знаеш. Имам хора, дет в момента му фърлят Белинда, човека се чувства. Пък за нарасташ по колата няма да говорим. Не, той ни кара BMW, има нова между другото, ще ви я покажа до вечера. И това онова. Не съм ходил да му следя, колата няма да е крада, не съм автоджамбаз. Обаче, казвам ти, Расташки е много хубав човек, той с запора на килобрейка се качи в новата сиплица. Не знам. И аз съм фен на BMW, на времето пак ме взеха, ме конфискуваха полицаите. И добре, аз купя се една кола, вземате. Качих се в Голф да не му трея, да не съм с Мерцедес, наскачиха ма 10 патрулки. И добре, аз какво да правя в тази държава вече? Кажи ми какво да правя. Към кой да се обърна? И към някой, който и той е нападнат. По принцип, враговете на моите, враговете на моите приятели, считай, че и аз искам да имам врагове. Това е, какво да правя? Искаш да остана сам да ме изчаткат те ли? В районното щяха да ме убият ония ден. И какво правим? Какво да правя? Кажи ми какво правя? Имам нужда от гръб. Това е цялата ситуация. Казвам ви, смешно е много, обаче няма да ни е толкова смешно, казвам ти. Като почне така хахо-хихи, като се завъртят събитията да стане генгбенга по-сериозен, и някой като даде коридори, като взем да лаем още малко срещу Русия, като залупат ракетите, хич няма да ти е смешно. Като ти кажат, че зави сирената и като почне говорит Москва, давай солдат, воеват, хич няма да ти е смешно. Ще забравиш и за Ергена по BTV, ще забравиш и за Расташки, ще забравиш и за цирковите с Симотека и как ходеше да отравя гробови, беше и ходжа, беше и пастор, беше много работи. И беше много весело и се смеят, ти дрънка фараона, това онова, беше хубаво циркови и накрая гранати в газа. Ще фаниш раницата и ще скиташ немилни драк като някой кардараш. И това е. Расташки трябва да черпи Киро, защото си е направил Петрия на Расташки сега. Расташки И той, на Петри. поредния. 3000 човека са в TikTok, 1000 са в Instagram. Този профил е на 2 дни, има го на предвид. Истинският профил в полицията. Те го взеха, за да не могат. Боян Малашев, сводник попотник. Боян Малашев, ти си вън от холдинга, сега ще блокирам. И си чао. Според мен, Боян Малашев, ти не дойдеш публично на детектор на лъжата. Казвам ти го съвсем сериозно. Това не е шега, това не е от къщи на компютъра до на татко златната карта. Ти може да си татко да ти плаща сметки и да си бил студент в френско училище, в което си пушил трева с мароканците и после са да изключили, но аз не съм бил. На мен татко ми е заставал, купувал ми някакви неща, но не ме е гледал до 35. Така че разбери, моето момче, когато влизаш да правиш нещо, осъзнай се какво правиш. Ти, хората в момента, Бояне, хората си мислят, че ти си гей. Разбираш ли ма? Аз ще се разгранича от теб, защото ще ме вземат и мен за гей. Пак аз съм най-големия ерген. Аз съм underground ергена. Бояне, хората мислят, че си гей и си втория оператор на Симо. Не знам, искаш да бъдеш меме в държавата си. Искаш като ходиш до магазина да ти викат педал. На Делта Уно сикариото. Това ли искаш? Стига, ти беше сикариото на Делта Уно 2018, прилиташе с мотора, като бях под национално в Сарафово с качулката и беше генгста. Какво се случи с теб, който държи, за да отидеш при един гей с изкривена муцуна и да лаеш и да говориш тия глупости? Как не те е срам, ти българин ли си, къв си?
Ти баш ли са? Ти платен ли си? Ма ти мръдна с главата ли? Те са шоу с ума, братан. Направо не знам. Ти откачи ли? Не знам кой ти има, казвам ти. Ти направо се унищожаваш сам. Искаш да потъваш с Симо? Потъвай. Искаш да те мислят за гей? Направи си OnlyFans, запукай с King Kong сайз. Колкото искаш това прави. Аз ти казвам, обаче не може да играеш. Ти играеш много кофти игра, разбираш ли? Не може единия да ходи да говори и да лай и да цялата държава да го гледа как ходи плюи полицай и гирита, а другия е нищо не е възпитано да дойдат да го вземат. Пращаш ми адвокат вчера, адвоката вазира. Няма вече връзка с него. 300 евро in the mix. Адвоката се обърна с полицията и той повече телефон не вдига. Искам да го знаеш, 48 часа не е вдигнал. Ти ми пращаш адвокат, който да ме оправи професионално, не знам какво правиш. Не знам какво разписах това пълномощно, обаче ти казвам, че вече почва да ме гони параноята, че ти си шпионин на Симотека. И вие си ходите тримата и си обикаляте по хотелчета. Казвам ти го, за да го знаеш. Ела влез на лайфа, едва ли се качиш. Искам, защити се, реплика, дуплика. Аз съм Бойко Борисов, ти ще си кой, защото си 50 кила, ти кой ще си? Явор Божанков. Ти си Явор Божанков, той е много възпитан, е така като теб, той също има татко и това онова. Ела, нека да бъде в парламента, Стоян за президент. Ще ме извинявате, нямам средно образование, изключваха ме от всички училища, не бях лош ученик, просто спорих с учителя по история, ма цели ще се една връзка ключо и аз ги хващах и му ги връщах. Това е цялата история. Въпросът е, Бояне, има биф. Ти трябва да дойдеш на детектор на лъжата, въпросите ще ги задавам аз от специалист. Кой беше криминалният психолог, ще го намерим. Въпросите ще бъдат някога. Бил ли си гол в една стая с Симон Лилков и оператор? Да или не? 4000 човека гледат този стрим, 400 000 ще го завърти на дисплеите. С двама педала, единия детри вече полицаите са го били. О, ти скачаш вече и на Делта Уно заради Симон Милков. Казвам ви гаранция, този човек се е проебал. Васко, този човек се ебе. Гаранция, този човек, най-големият ми фен, дето прилиташе Бургас, Варна и полицаи и глупости и патрулки да му дойдат на главата заради мен, този човек го преобърнаха и него. Представи си какви хора са, как са го заплашвали и какво са го правили. Той се обръща в лайфа, готов да поеме този удар от тия психопати, да го плюят където го видят. Той не е добре, бе. Он се шоу с ума, бе, брат. Този човек направо не знам. Какво става в тази държава, бахо майката? Това да не е хрониките на Нарния. Това наистина ли се случва? Аз направо не мога да повярвам. Ти луци, този човек в момента ми управлява профилите от фенска гледна точка. Имам чувство, че сега ще натисне хикса и ще иска да спре шоу. Линчуван. Не бе, не го нападайте. Чакай, сега ще ми отворят дело и да такова да убийте сикариото. Пустете го, той е геймър и е малко луд. Не го знам дали го прави наистина или го прави на пук. Той вярва в някакви несъществуващи неща, това момче, разбираш ли? Уж умно момче, уж хакер. Той Има ли вярва... доказателства, че Симон Милков сваля млади момчета? С трева. Ма той без доказателства си личи. Ако не го видиш един зрял мъж 5 години с жена, той е педал. Това е сигурно. Но харесва млади момчета. Това е. Харесва ги млади. Бояне вече подминаваш 30. Може би ще бъдеш сменен. Ма извинявай, че се изплюя в езерото. Може? Моята плюнка е премиум. Това е екшън плюнка. Сега, въпросът е следния. Аз съм за стари дядо. Още като гледах в Холандия, някой звъни и прекъсва това стерео. Така. Аз съм с стари дядо и с царя, the king. А фараона съм аз. Аз съм Амон Раш, защото карах белата колесница, бая време. Карах белата колесница. Беше много добре, чувствах се като фараон, но вече не барам. Проверено е 2 дрегера имам за една седмица. Който иска да ще изхабя дрегерите на цялата държава. Това е. Аз съм на айс кафе, обичам еспресото си и да ям храна като Арман Сарокян 4 пъти дневно. Да, 4000 човека в профила на кой, на Райна княгиня, защото моите са полицаите, нали знаете, моите профили, това е абсолютен саботаж. Полицията, значи, седят, дежурния решава, край то взимайте го. Ма за какво го взимаме, не е ясно. Това дело ще стане интернационален случай. Нали знаеш, че аз колко няма да съм в тая държава и тази уста няма да спре да лай 24/7 на 4 езика, перфектно ги говоря. Али, брате? По-надолу. Да, момент. По-надолу. Може да изключиш така.
И ще го направи интернационално цялото това нещо, ще стане интернационално, всички ще разберат за исторически парк в цяла Европа и гарантирано поне. Сега ще отида в Испания, при шотландци, това, чужди инфлуенсъри, ще има стримови с по 100 000 човека, ще побъркам целия свят, казвам. Всички ще разберат за това място и за тази фалирала, измислена държава в момента, нали говорим България. Това е републиката на кривите огледала. Тук по телевизора се обяснява, че ти може да изкараш годината с 2000 евро и че всичко е 6, всичко е много ефтино, премиум, разташки си купува новата седмица, ти си продаваш колата и се качваш на колело. И ти казват, много е добре, поеми го целия. Кой ти го дава този пълмут, не дей пита, взимай го за тебе. Ако искаш, няма проблеми. Ако искаш да фали за палците, ги чакай да ти се изредят. Аз не смятам да правя, и казвам ти. Смятам аз да съм преследвача и изобщо не ме интересува какви проблеми ще дойдат към мен. Казвам ти, готов съм да умра, но не и да се предам. Това е. Ако искаш, стой си там, гледай си телевизията и чакай да те изкарат за ушите погаши и да ти кажат дърпай на някъде или влизай в килията сам и яж боб в сряна. Да, аз съм го правил, разбираш ли, ако трябва ще го направя пак. Не се насирай от затвора, ти вече си в затвора, разбираш ли? Като ти кажа, че не може да правиш нищо и като ти кажа, че както седиш вечеряш, може да взе полицията да те пречукат и като ти кажа, че ти си виновен за нещо, ти вече си в затвора, ти вече си роб. Разбираш ли това нещо и не го разбираш? Това е. Нямаш полезен ход, разбираш ли? Ако искаш, вярвай на Симотека с кривата уста да ходи да рови гробищата. Ако искаш, вярвай на Радостин Василев, деца прави на боксер в парламента, пък го видиш да му скрътиш с зъбите и не може свари да върти гумите. Ако искаш, вярвай на Расташки, хубави зъбки, зайко. Остави ли гдески заек? Добре ли? Елай ма запорира и мен ще ми запорираш, знаеш какво? Ей, тос. Нищо няма на мое име. Запорирай, ма, искам да видя. Да, предизвиквам те. Да, you have been subscribed. Да, запорирай ме и мен. Какво ще ми запорираш? You do nothing. Аз съм Конор Макгрегор от България. Нищо не можеш да направиш. И какво? Бил съм болен. Да, временно бях превъзбуден, но оня ден бях в психиатрията и хората му оцениха, че много хубаво, че е това. Той е много свеж, за куби го докарахте. Викаме и така исках да си поговорим и да му оценят. Защото те изглежда актьора е прекалено добър. Този наистина ще ходи, масов бой организирал. Кой беше набит? Аладин с широкия панталон седеше до жена си и беше мъжко коти в интернет. Инкет фамилия искаше да сложи на видео, малко сгъна тетрадките, повече не ще се показва. Той ходеше гърмя пред Санов, той е мафиот. Само убийци в тази държава. Направо ти казваме и до тук. Добре, той как убиец не го прибират, а тебе те прибират? Еми не знам, аз не съм убил никой. Значи е доносник. Аз даже никой не съм ми прибил. По принцип не съм и побойник. Обичам да се разбираме, да се разберем, да стиснем ръцете и тако. Никой път не тръгвам първи да се дразня с хората. Нали, изглежда някой път, че лесно паля, ама това не е така. Добре, публиката не мисли, ако някой... 5000 човека са вече в TikTok. Но ако някой казва, че убива по интернет, що не го залавят? Менчо, те ми пращат чат. Някой казва, че убива по интернет, не го залавят. Най-вероятно всички си мислят, че човека е фантазиор, но никой не му праща пресовка, даже да отиде. Не, той изкара документ, че вече е лежал за това нещо. За убийство? Не, той беше лежал за отвличане на сина на италиански мафиот. А за убийството беше като Покова, Давидче фамилия, не знам кой беше там. Имаха бив, единият цигански крал с другия, имаха бив и ни щяха да влизат. Методи. Общината. Методи, да. Не, да видим, че те бяха заедно. Забравих, аз гледам Методи от Буковлък. Да, аз също гледам цигански андерграунд, гледам тяхните бифови. Интересно ме, знаеш, на дисплея трябва да се забавляваш, да скролваш. Добре, тях що не ги арестуват полицаите, като ги правят да ги пазят, а те арестуват? Нямам представа, аз не съм бил 5 години в държавата, мен ма няма на карта. Аз мога да ти кажа що. Защо? Защото са доносници. Защото са вътре в полиция, те не са истински генгстър. Най-вероятно да. Разбираш ли? Доносника никога не го арестуват. Помисли си. В филмите как е? Аз реално съм пенсиониран генгстър, защото навсякъде плащам пак с те карта. арестуват. Плащам с карта always. Добре, кой генгстър плаща с карта навсякъде да остава следи? Никой. Кой плаща навсякъде с карта? И то с което се плати от данъците най-вероятно. И някой остане. Примерно аз. И се изкара. Не от България, от друга държава. Бая сериозни данъци платих. Да, 38%. Но нали ти пречат и данъците да платиш? Сега ми пречат да се оправи ДДС-то, сега ще го платя с 5% глоба на 20 000 евро, смятай. А държавата ще плати ли разход? Най-вероятно ще платя, ако го закарам това с нещо в Хага. Нищо няма да бъде.
Нищо няма плати. Тая фалирала Обикновеният държава. човек винаги е прецакан. А има ли звук? Примерно искам да ги питам тия хора. Има ли звук? Черни очила, това. Имало едно време на изток. Когато аз бях малък, Бойко Борисов беше с шлифер и обикаляше като Батман. Ние бяхме всички фенове на Бат Боб. Когато аз бях малък, имаше организации, Сики, Вис. Когато аз бях малък, Георги Стоев пишеше книги. Христо Калчев също. Когато аз бях малък, имаше таверни и фолк певици. Имаше Петра, хищна хиена и те седи тук някой път слага тигър, аз казвам, махай го, мигей. Това е. Когато аз бях малък, беше много сериозно генгста шит в тая държава. Да, имаше G-класи, имаше Растото с поповете, имаше генгста шит с калашниците, имаше приключвания всяка седмица. Обаче, когато вече съм голям, има полиция, която иска да е мафия. Това е. Не знам. Какво ще кажете ви? Добре ли е? Добре ли е? Добре е, когато си на дивана дисплея и аз съм вързан в килията, ама ако стане обратно, ти да си вързан вътре, ще можеш ли да издържиш? Ще можеш ли да издържиш светата инквизиция? Кардинал Ришельо, да те вържат на възел и така да оставят водата да е на 2 метра, без въздух и да си викаш, мамка, но дали ще умра днес или ще продължава още малко? Дали ще отворят скоро или иска да ме убият и да ме изпишат, да кажат, той сам се вързан. Всичко е възможно в тая държава, разбираш ли? Гледах всичко, Гешев си фана пътя, циркови имаше, ще се поръчват с Сарафов. Къде се е чул и видял в някаква държава нормална, която не е примерно Мексико или картела Халиско нова генерация, двата прокурора, заместника и главния да се поръчват и единия да слава бомба на другия и да се обвиняват. Не знам къде се е чуло. Само в имало едно време на изток. Не знам кой така е. Тая държава е прекалено лесно да изчезнеш и да ти се пресмеят да кажеш, че сам се спил. Да. Петро Хан стайл. Кока ли ти да изземят и да те изкарат къв линия и това, и да кажат, ти си на едно по-добро място, ти си в Шамбала, ти си в Тибет, ти си в Далай Лама. Това е. Има, да. Това е женски. Женски. Кай тази отвора. Да, обслужи се, почувствай се. И това е. Ние, ако искаш, може да обърнем камерата и да си направим подкаст на вълна. Действай, действай, Да. ти си... Те, защото са два телефоните, има 360 градуса, това се записва, има 100 записвача, които ще миксират. Много сте добри. Обичам преписвачите си. Искам да миксирате, ама хубаво така. Тези видеа ще живеят вечно. Дори мен да ме изчаткат от българската полиция. Аз ще живея вечно в този облак. Словото ми ще се носи години след като мен ма няма. Много така хубаво стана, поетично, мистериозно. Това е положението. Много е приятно. 5000 човека са вече в TikTok. Ако още малко седя да дрънкам и взема и меча на Спартак, може да станат 50 000. Какво ще правите сега, не знам. Инфлуенсъра и in the motherfucking house. Сега просто сигурно трябва да ме нападнете, да ми пратите GD Bob, за да не мога да изляза от тая държава, защото знаеш какво следва. Следва Valhalla Rising 13-я войн. Той научи езика само докато беше на кораба с викингите. Сега ще отида и ще се превърна в International Sensational, разбираш ли? Ще им пръсна панаира на всичките от кино, Пътя е камино, аз съм Куентин Тарантино. Казвам ти, до края на това лято, мен ще ми гледаш физиономията навсякъде International, не само в България. Ще покажа точно кой е 50 Cent G-Unit. Да, сега ще отида, ще ги забъркам навсякъде. Те много добре ме знаят в Испания, Ел Йоко Булгаро, всичките ме знаят, французи, италианци, шотландци, трафиканти на оръжие и това. Но тогава не бях добре, аз съм яткам на видео, те са и на бизнес, това. Но сега ще се занимавам с инфлуенсъри. Приключихме, аз съм в пенсия вече, муцуната ми се изгостира, не мога да мина през летището, всеки мъглея като такова, отивам до Турция, граничаря вика на този, къде ще окараш този, къде отиваш този. Интересуват се хората. Не мога да се занимавам с законни неща. Те отдавна са приключили. Имало едно време на изток, аз си изпях андърграунда. Това е. Позитивен беше моят андърграунд. Не съм притискал хора въгъла и това онова. Разбираш ли? Никой не съм го карал да прави нещо, което не иска да извърши. Всичко се е вършило с стил и класа и с собствена воля. Това е. Много е приятно. Аз вече съм трансформиран, легален, реабилитиран, но някой иска да ме направи, да ме навреди, да ме направи, примерно, престъпник в килия. Искам да видиш как влиза белезника до кокала. За какво? Защото съм зареждал на OMV Max Motion и плащам на тая фалирала държава на тройни цени. На какво отгоре и защо дойдох?
Дойдох за да стърна пак сигурно, ама този път тази голяма уста ще лаем през интернет, през този облак, ще пътува словото. Аз съм роден на 24 декември. You can call me Jesus Christ. Да. Мария Магдалена стои до мен. Ето я. Блудница. Не е лошо момиче, просто все още процесора не е инсталирал никой нищо. Да, бе, добре. Тя е на програма Reboot. Фабрични настройки. Да, бе, да. Иначе на където я пуснеш, натам тръгва. Имам чувство, че ако й дам меча, се превърне в тринити с бутушки и ще почне да върви след белия заек. Да, Да. Ама няма, киното е позитивно. Сега смятам да се върна във Варна, да си наемем един премиум хотел, да потренираме малко. Това онова. да, И трябва така. да се отворя. Да. Здравейте, пускаме на битка и Андрея и Даню, за да може и те да останат увековечени в този лайв с 6000 човека. Нали, да изкарате някой лев. Да. Добре, чакайте сега тогава, щом ще се увековечаваме betfam.bg с промо. Не, ти ще бъдеш деактивирана. Не. Слушай, после, моето момиче, не си платила за такова нещо, плюс това говорим за някакви... Има и някакви морални такива, нали... Има и някакви морални ценности и това. Тук говорим да си оправяме държавата и така нататък. Ти почна пак за пари. Пак алчна. Ти не се трогваш от нищо, Андрея. Ивелин, Да. Играеш ли в момента? С Ивелин съм, той е на масата в момента и ние сме му на гости. Даня, осъзнай се къде се намира. ясно, обсъждате. Да. Слушай сега, Андрея има оферта към тебе. Само да не е вулгарна, защото сме малко или много в храма на това Даже онова. можеш да вземеш Ани. Може да взема Ани. Не, знаеш какво? Ще те изключа. Естествено и Байдали той ще да... Ще те изключа. Бай, Даня, ако говорим глупости, ще Но ви искам изключа. и с розито, за да... Не, Аз съм наема слушай, Ергена Аз за продължава, розите но съм наела един зоопарк. по принцип Ергена иска да остави нещо друго след себе си, освен само глупости. Възнамерявам да вляза в една българска организация, наречена Исторически парк. Искам да ме обиждат заедно с тях, да ми викат фараон и сектант. Пука ли ми? Не. Истина ли е? Не. И това е. Предстоят много хубави неща. Искам да видя дали ще продължи атаката към мен, както към всички свързани с тази организация. Това е организация за възраждане на Република България. Бъди на правилната страна, не бъди от ПП, не взимай пици с кристали и най-малкото не бъди педал. Просто бъди хетеро и давай само направо. хетеро, играй Бъди това, воин, без бъди точка българин, БГ, бъди меча, ако се Андрея, наложи, умри за държавата си, мамка. Това е. Какво ви кажа друго? Виж сега всички ще... Виж сега искаш Чакаме да след 4 дни, каза, че Марбел отиваш, бе, брат. Когато Чакай, ще- не са минали 4 Дори дни. комара трябва да се забрани, Андрея, според мен в Да, България. вече е Сигурно ще прекалено. се забрани, те ще играят. Тя е имала проблеми, има Аз имам забрана. забрана от НАП даже. И пак ме Днес пускат, сменила фризурата, бе. пак ме пускат в някои казина, в Слайдбет. Това на кой е това казино? Имаш забрана, ти си пуснала забрана, така ли? Било на Слайдбет пускат с забрана хората да си играят. Всички вътре са с забрана. Всеки в слайд, бет слайд. Ограничиха на заради цигарата, ама не е проблем. Ами, какво да ви кажа сега? Комара е голям проблем. Ама знаеш Тя не какво? го рекламира. Знаеш какво? Изчакай се, слушай. Не. TikTok в Разиро си жени, какво ти кажа? Нормално. Нека виж колко предали, батериите са заредени, премиум качество е за... Да? Яре, служи с телефона на масата и нищо не се чуваш, бе, то горите ти не те чува, да знаеш. Защото това е iPhone и той не става за нищо. Samsung всеки ма чува. Да, сега има ли звук? Даньо? Тега си се рози до мене се да. Аре, бе, браво. Много хубаво си боди са брадата, браво, да. Андрея, искам да ти пожелая да не бъдеш толкова развратна и да бъдеш истинска българка. Върни се в държавата си, ела в парка, рекламирай го. Искам всички поискали да ме събера и искам да пътува това видео навсякъде по целия свят. Искам да покажа кои сме ние. Искам да спрем да показваме мизерията на България. Да спрем да показваме криви физиономии като Расташки и Великденския заек. Те ни помагат, те ни вредят. Те гледат само за себе си, разбирате ли? Аз съм един човек, който иска да бъде обичан в държавата си и да направи нещо добро. Как така не го разбират хората и само искат да гледат си? Не мога да го разбера какви хора си. Да, въпросът е това да кажеш ли Аз ще прочета Библията на лайв, защото аз съм чел. Чел съм и Корана, чел съм и еврейски книги. Ти ли си прочела нищо? Аз ще я предам, но разбери ме, аз не съм пастор.
Аз се прераждам, аз съм Боян Мага, разбираш ли? Ходя с веригата, като отивам да договарям нещо за Велика България и се превръщам в вълк. Това е. Да. Може би, Андрея, ти си била Ана Комнина на Никейския събор. Разбираш ли? Не знам, имам чувство, че ние се прераждаме. Да, добре. Ана Комнина. Не, Андрея, според мен ти си била Ан Болейн и си била изгорена на кладата. Да, заради обида и изнемяра. Не, казахме, че такива работи няма да има тук. Ще бъдеш деактивирана физически от интернет. Андрея, не, тук сме сега на едно място, където има малки деца, последователи, тук не говорим чак така вулгарно и се намираш с човек, който е в парламента и на трибуната. Да. Няма да развалям, а ти нямаш срам, Данио. Намираш с човек, който до ония ден беше в парламента и беше по-възпитан от другите участници там. Сега в крайна сметка. Ето. Не. Аз нищо не съм казал, Да, ама Андрея почна да го места. Това е Велин Михайлов, те го наричат фараон. Аз съм фараон. По принцип да знаете. Той е царят, the king. Да. Виж какви неща е направил, не знам. Ако нещо това онова. Аз не съм видял някой да е направил нещо от тази държава, по принцип. Искам да видиш. Трябва да направим нещо хубаво сега в крайна сметка и до момента. Да. Искам да се качим по стълбик, искам да видиш за какво става. Да. Искам да видиш, че това не е от стереопор и не е от пяна и не е от гипс картон. Това не е от гипс картон, разбираш. Може да се качиш на него е така. Може да се качиш на него. Да, може да се качиш на него и да се изстреляш. Да се почувстваш. Ето, виж как изглежда. Тя също снима. Виж. Но е добре, може да се качиш. Да. Искам да видиш, че не е от картон, разбираш ли? Може да се катериш като котка. Да, може да бъдеш и Батман. Да, слушай, тези които имат номера, ти ще снимаш номера, те прекъсват видеото. Ето, моето момиче, дай постави, ти сприема снимаш в пакета, ще блокира. Дай, махай се. Няма. Да. Сега не смее да чете коментарите. Не, просто не искам да ви чета коментарите. Не, че не Не е тук да чете коментари, да снима Да. и да ти покаже нещо. Разбираш? Това не е просто контент. Не знам дали. Това не е просто контент. Това е просто много яко място. Не знам дали видите. Синослужба пишат къщото, което рекламираше гния фада и ти също. Даже гния с пръстите си пари в пари и кръша. Дано да си изиграеш всичките пари. Пожелавам на Андрея да си изиграе всичките пари, да остане без нито една стотинка. Не да си изиграеш всички пари и да остане без пари. Тя не играе казино. Според мен е само за рекламата. Тя не играе. Тя е доста алчна и Че да игра. Аз съм показвала кеша. Миналия месец само махме. тя постига всичко с хитрост. Вадила съм ги на лайк. Е, аз печелих 20 000 евро, ма ги изиграх всичките на 250 евро врат. Аз съм ги изиграла. Аз ги изиграх, бе. На 250 евро врат. А ти си изиграла. Да, аз печелих с 30 лева 20 000 евро и ги изиграх. Аз ще искам ги изиграш. И си служих забрана. Не, защото... Не, знаеш какво? Искам да спреш този разговор.
Слушай сега, знаеш ли, Добре, искам няма да говорим повече. сега искам да спреш да говориш даже. Бях показал Знаеш нещо, какво? където е... Искам да спреш да говориш, моето момиче, защото ти изглежда не осъзнаеш какво правиш и къде се намираш. Добре. Ти превърна този тур в разговор за твоите събрани и твоите Ама аз зависимости. какво съм казала? Не, ти много добре знаеш какво си казала и колко точно, Няма колко точно мозъчни клетки имаш в Няма да говоря главата си. нищо. Замълчи, моля, ако обичаш, ме остай на мен да водиш шоу. Да, ако обичаш. В исторически парк се намираме. Ами, последния път тази комбинация не ми хареса. Трябва да се развега нещо. Доста е приятно, имах нужда от малко fresh air. Е, там долу има лодки, виждаш ли? Дайте в линка в описанието, ще го видите някъде. Да. Да, искаш да завърчим. Всеки за себе си, добре. Аз нямам ги. И мен е така. Знаеш какво? Искам тия разговори да спрат. След малко, Андрея след малко ще те сваля, да знаеш. Да. Усещаш ли къде е? Ти се да ме свалиш. Сега гледай какво правя. Само искам да гледаш. Добре, сега аз успокойте малко и двамата. Така. Андрея предложи. Готово. Приключихме с разговорите на Андрея за сексуална агресия и така нататък. Тези хора нямат да се гледали филма Усещането. Мислих, че наглите са прибрани отдавна, но изглежда са останали някакви нагли в TikTok. И тук и зад мен. Примерно, тя просто... Тази зад мен, тя не е виновна. Тя просто за природа не е съзнала мисленето. Това е. Сега мога. Искаш ли да говориш с мен само, когато попитал съм? Sunshine? Да. Така. Това е. Искаш ли да отидеш да видиш какво има в лодките там? В кое? В лодките, примерно, какво има. Сама да отидем. Не, ще отидем заедно. Добре, ай. Чай да видим първо за какво става въпрос. Момент. Да. Спирам да качвам от тайки на моя стрим, когато съм дошъл за нещо друго. Мислих, че имат малко мозък в главата си. Не, Пимпам не е от тайка, но може би Андрея бих я определил като дъно. Ако ме разбираш правилно. Андрея Sunshine, ти осъзнаваш ли къде се намираш и в какво предаване? Да. Много приятно. Тия лодки до тях има ли достъп? Какво правят те там? Може да се разходим да ги разгледаме и тях. Качих тук и ни инфлуенсъри. Да. Като дойдеш, Утре ще разгледаме всичко. Това беше просто тейзър, трейлър. Дали да разберете за какво става въпрос. Resurrection, Spartacus и така нататък. Утре ще разгледаме всичко отвътре и обстойно. Ще изпробваме брони. седнеш на трона на Спартак. Утре ще седна на трона на Спартак. Това ще бъде легендарно. От кога си мечтая за такова нещо, да има истински трон. Не само бутафорен. Ще проверим дали е от пластмаса, дали е от гипс картон. Видяхте стълбите, че са катерих върху тях. Нищо не се е щупило и не е пропаднало. Тръгваме сигурно, да. Той е зает човека и ние трябва да отидем в крайна сметка и ние да отидем свършим нещо. Аз изтървах медицинското за полицията, но не са трилжети. Щитите са тежки, реброто ми хрупа и така нататък. Всичко това ще бъде освободено и ще видим българските закони важат ли за мен или само за полицията. Това е. Толкова е просто. Просто искам да проверя. Аз на тази държава трябвам ли жив, функциониращ? Трябвам ли да харча пари тук? Или трябва на тази държава само примерно, за да я пълня от време на време джоба, да ме изтръскват като прашлян чувал и да ми казват тръгвай сега, ти изкарай пари някъде и се върни, ти си ето проблем. И пак продължава да се чувстваш. Много хубаво. Хубаво, ама почна да ме писва, казвам ти честно, и смятам да застана от правилната страна. If you know what I mean. Разбираш? Да. Пък вие, ако искате продажни копелета, заставите там, където има най-много пари. Отей пред дебелия да вади сака и се мяткай. Бъди Симон Милков, бъди педал и прави каквото искаш. Аз ще правя каквото смятам, че трябва да направя. Разбираш ме правилно? Хубаво ме виж. Да. И после ми кажи, ако взема да се продам да извъртя газа, ми кажи, ти си един продажен чакал. Да, бе, само да отидеш. Ще отидем, разбира се, да. Много е хубаво духа вятъра на промяната, обаче не на ПП. Друга е промяната.
промяната започва от теб, за дисплея. Като си взеш да станеш от мързеливия си гъс и ти спреш да се страхуваш да си подаваш ушите само от растиката,